Днес Парис Хил, щата Мейн, е тихо градче с зелени улици и поддържани къщи. Но въпреки скромното си местоположение, то е било дом на великаня на вярата. Тук са живели три уважавани фамилии – Стивънс, Стоуел и Ендрюс. Джон Ендрюс е син на Едуард Ендрюс и племенник на Чарлз Ендрюс, конгресмен от Мейн. Сиприан Стивънс има две дъщери. Едната се омъжва за Юрая Смит, а другата за Джон Ендрюс. Днес домът на Едуард Ендрюс е кънтри клуб на Парис Хил, а фермата на Сиприан Стивънс е малко по-надолу по пътя. Започваме с историята на друго семейство, когато през пролета на 1845 година брошурата за съботата на Томас Пребъл достига дома на Луи Стоуел. Той я оставя на страна, но 15-годишната му дъщеря Марион я взема и я прочита. Тя се убеждава в истината за съботата и решава да я спазва. После дава брошурата на брат си Освалд и той също решава да спазва съботата. Тогава те се обаждат на Джон Ендрюс, който е само на 15 години, но е уважаван заради изключителния си интелект. Той прочита брошурата и също решава да спазва съботата. По-късно и родителите в семействата Стивънс, Ендрюс и Стоуел решават да спазват съботата, което вярваме ключов момент. Тинейджери вземат решение да спазват съботата въз основа на Божието Слово, независимо какво мислят останалите. Точно това е същността на протестантизма и продължение на базовите принципи на реформацията. Да следваш убежденията си, а не традицията. Словото да бъде твой водач, независимо от мнението на хората. Луи Стоуел изпраща писмо и 10 долара до служителя на баптистите от 7-ми ден в Хопкинтън, щата Род Айланд, за да получи още материали. Скоро брошурите пристигат и в Парис Хил се организира малка общност от адвентисти пазители на съботата. Тези семейства ще продължат, за да станат стълбове в неукрепналото новородено движение. Парис Хил е родното място и на списанието Review and Herald, издавано днес като Adventist Review. От август до ноември 1850 година тук се публикува списание Advent Review, а от ноември 1850 година до юни 1851 година се издава Review and Herald в една сграда близо до това място. След това се мести в Саратога Спрингс, щата Ню Йорк, после в Рочестър и накрая в Батъл Крик, щата Мичиган. През 1856 година семействата Стивънс и Ендрюс се преместват в щата Айова и градчето Парис Хил остава само спомен за началото и трудностите на пазителите на съботата. Макар активната дейност да се премества от това градче, техният пример за вяра и убеждения е жив и днес и остава като образец за това как сме длъжни да живеем и ние. Без значение кой взема решение или кой авторитет ни наставлява, ние трябва да сме верни преди всичко на убежденията и съвестта си. Петър казва, че трябва да се покоряваме на Бога, а не на човеците.